Здравейте, драги зрители, аз съм Мариан. Аз съм Мишо. И започваме, как да го кажа, откриваме нашия YouTube канал, ще правим клипчета за старите и новите игри. Аз ще снимам на старите игри. Аз на новото поколение игри, примерно като The Witcher 3 Wild Hunt, Batman Arkham Knight, Assassin's Creed Syndicate и горе-долу такива игри. Разбира се, първият геймплей не знам дори кога ще е качен, дали ще е утре, дали ще е днеска. Това ще се разбере по-късно. Това е нашия трейлер на канала. Аз ще снимам на старите, като Minecraft, като Super Mario, като по-старите Team Fortress. А не от тези модерни, защото аз съм с по-слабия компютър. И така, общо взето, разбира се, когато ни се открие възможност, ще правим и giveaway за вас. Нещо друго да кажеш? Дано да ви харесват клипчетата, абонирайте се за нас, ще дадем всичко от себе си, може би първите няколко клипчета ще имат... Ще има малко блупъри, разбира се. Да, ще има малко така дефекти, може да се изразя. Може да ни давате съвети в коментарите. Да давате съвети как да оправим по-хубави клипчета и благодарим ви.